Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. 5 условия поставила Австрия за влизането на България и Румъния, за влизането по Шенген, по въздух и море. Те са описани в анекс към решението на Европейския съюз за отваряне на въздушните и морските граници за българите и румънците. Документът беше разпространен в социалните мрежи от румънския евродепутат Виена, иска засилено присъствие на Фронтекс по българо-турската граница и на българо-сръбската граница, както ангажимент на София и Букурещ за изпълнение на Дъблинския регламент чрез незабавно обратно приемане на кандидатите за убежище, за които двете страни носят отговорност. Председателят на Агенцията за бежанците обясни в денят започва каква е процедурата. Системата показва, че тези лица, пръстовите им отпечатъци са снети за първи път в България, като лица подали молба за убежище, и България е отговорната страна. В Австрия, в Германия, в България агенциите, подобни на нашите, имат такива звена, които се занимават само с процедурата по Дъблин. Тези звена си комуникират непрекъснато и когато се получи едно запитване от Австрия, България отговаря в рамките на 48 часа дали това лице действително е установено и е подало молба за убежище в страната, след което се инициира процедурата. И бих искала също да добавя, че текат срокове. От момента, в който България потвърди, че може да приеме обратно едно лице, да кажем, австрийската страна има 6 месеца, в които трябва да установи това лице и да направи, да осъществи процедурата по връщане на лицето. Първи работен ден за правителството за тази година. Дневния ред включва 6 точки. Кабинетът ще разгледа план за оценка за изпълнение на бизнес програмите на малки и средни публични предприятия, както и проект за изменение на закона за малките и средните предприятия. Министрите ще обсъдят изменение на наредбата за антидопинговата дейност в спорта и санкциите при замърсяване на околната среда. От днес данъчните започват засилени проверки. Националната агенция за приходите ще следи над 500 стоки, а целта е да се прекратят опити за източване на ДДС. В списъка са повечето видове храни, сред които месо, мляко, хляб, шоколад, както и горива. За доставки на стойност над 5000 лева или повече от 500 кг и се извършва с камион над 3,5 тона, задължително, предварително трябва да се заяви в Националната агенция за приходите. При подаването на данните системата на НАП генерира уникален номер за превоз. Той задължително трябва да се съобщи на шофьора или спедитора. Валидността на номера е 14 дни. Движението Хамас никога няма да бъде победено, заяви неговият лидер Исмаил Хания. След убийството на своя заместник Салех Ал-Арури, той беше ликвидиран при нападение с дрон в предградие на ливанската столица Бейрут. Заедно с Ал-Арури са загинали още 6 души, сред които двама военни командири на Хамас. Израел твърди, че това не е атака срещу Ливан, а прецизен удар срещу ръководството на радикалната палестинска групировка. Ливанският премиер контрира, че Тел Авив се опитва да въвлече страната му в конфликт. Иран заяви, че убийството на Салех Ал-Арури ще запали още повече съпротивата срещу Израел. Освен че сред приближените на Исмаил Хания, Ал-Арури е бил и основната връзка между Хамас и ливанската шиитска организация Хизбула. Силни експлозии в Севастопол, който се намира в окупирания Крим. Според руските власти в района на града е свалена ракета. Сигнал за въздушна тревога звучи в руската гранична Белгородска област. Поразени са няколко въздушни цели, твърди местния губернатор и призовава хората да останат в укритията. За изминалите 5 денонощи Украина е атакувала с почти 300 ракети и над 200 дрона, заяви президентът Володимир Зеленски. Москва продължава да твърди, че не поразява граждански цели. Според Киев, през последните дни обект на атаки са жилищни квартали и училища. При вчерашните атаки, основно срещу Киев и Харков, загинаха 5 души, а над 130 бяха ранени. Киев отвърна с ракетен обстрел на Белгород, който взе една жертва. Прогнозата за времето е след секунди с Владимира Илиева. Аз ще съм отново заедно с вас 9.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.